Добър вечер, уважаеми зрители, и добре дошли на стадион Тофик Бахрамов в Баку, където Карабах и Лудогорец влизат в първа битка помежду си в третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Победата в нея ще осигури и първата крачка към голямата цела. Тя естествено е класиране в основната фаза на Шампионската лига. Двобой на препълнения стадион в Баку, който противопоставя два отбора, които в последното десетилетието, дори и повече, неизменно стават шампиони на своята страна. Начало на двобоя, Карабах срещу Лудогорец. Първи сблъсък от третия квалификационен кръг на Шампионската лига между двата отбора. Аз съм Виктор Пенев и за мен е удоволствие, че ще бъда ваша компания в следващите часове. Още едно центриране към наказателното поле. Там разминаване на топката от играч в бяло. Нова възможност за центриране ниско по тревата. Шанс за изстрел и той е блокиран от Яко Пиотровски. Активно начало за Карабах на този двубой. Лудогорец продължава да се защитава. Изпълнение, което бе прекалено леко. Топката обаче остава в владение на играчите на Горбанов. Вешкович. Живо движение на Вешкович. Изстрел, който минава много опасно до вратата на Хенрик Болман. Стига до Жуниньо. Той търси позиция за изстрел. Добре затворен от Вердон. Андраде. Изстрел на Андраде. Ще видим ъглов удар в полза на домакините. А пък главният съдия сега ще провери какво е състоянието на Кайло Видал, който остана да лежи на тревата. Държейки се за тила. Очевидно има някакви проблеми и е получил удар от съперник. Това още веднъж пък е ситуацията. Открива се пред... Активното е, че резултатът остава 0-0. Сега обаче има шанс това да се промени. Изстрел с глава и топката попада в мрежата, но има отсъдена засада. Така че към момента попадението на Баху Мустафазада е отменено от главния арбитър. Въпреки цялата радост по трибуните на стадиона в Баку. Още веднъж ситуацията. Ами да, тук Мустафасада е зад гърба на Диниш Алмейда, така че това попадение би трябвало за класиране в плейофната фаза. И на първо място сериозна стъпка към главната цела. Тук възможността е за Лудогорец. Квадво дула с много, много неточно изпълнение. Първото по-сериозно неразбирателство в защитата на Карабах. Фабиан Бунтич ще напусна своята гол линия. Бе приканен да го направи от Мустафасада. Не най-добра. Той обаче пристигна в Азербайджан, след като титулярният сраш от миналия сезон напусна. Сега обаче атаката е за домакините. Много опасна възможност и ключова намеса на Антон Недялков, който изчиства в тъч. И отново левия фланг е този, който създава проблемите. Дублиран бе фланга това. От Уелс, побеждавайки го с 9-0 общ резултат. Това обаче е много в бъдещето, настоящето. Носи атака за състава на Карабах. Спасяване на Бонман. И след това много критичен момент, който за щастие завършва без попадение с Карабах във вратата на Лудогорец. Но още веднъж подаването. По-суп за състава на Карабах. Нова възможност. Подаване в наказателното поле. Шанс за изстрел. Ето го и него. Двоен рикошет. И в крайна сметка още един удар, който минава над целта. Още един ъглов удар обаче в полза на Карабах. Добре, Бензия тук се справи с Дерой Дуарте, а след това бива части от мъжкият тим на Пирин, бива части от Литекс. Сега да видим това центриране. Изстрел с глава, опасност. Която обаче ще завърши с удар от вратата. Яко Пиотровски получи някаква болка в тази ситуация. Но наистина е много радващо, когато в щаба на Бая Арена в Леверкузен допуснат обрат до 2-3. Сега обаче Лудогорец си получава най-добрата възможност. Какъв пропуск от страна на Бернард Екпетей. Кайло Видал, човекът, който обстрелва вратата,
Добрата намеса от страна на Фабиан Бунтич бе на лице. Топката обаче бе отбита в напречната града. Още веднъж Кайо Видал с глава, вратарят изби с обратната ръка в напречната града. И от тази ситуация, струва ми се, Бернард Еквете и трябваше да се разпише. Ситуация, от която нападателят ще го направи в много голям процент от случаите. За негово съжаление, обаче за съжаление на всички, горе получава нова възможност. Центриране на Сони, стрел с глава, 1-0. Ето го момента за Орлите. Той идва благодарение на попадението на Диниш Алмейда. Над 30 000 души изглеждат като попарени. И макар да показват сериозната си подкрепа, техният тим вече изостава в резултата. Страхотно центриране от Сони. Какво движение само от Диниш Алмейда, който бе изпуснат от защитата на съперника. Нямаше играч в бяло, който да проследи движението на Диниш. Ново центриране. Шанс за изстрел с гола на Меса. И тук резултатът е изравнен. Гол майсторът на Карабах Жунини отново излиза на сцената. И в 65-та минута прави резултата 1-1. Първоначално добра намеса от страна на Хенрик Бонман, но при добавката вратарят на Орлите нямаше какво да направи. Ки могат да свършат работа. Кайо Видал стреля, Кайо Видал. Ударът му минава над напречната града. Важно е за Орлите да завършват тези нападения с изстрели. И между другото те го правят. Играта вече може да бъде подновена. Съдийски сигнал. Ето го изпълнението. Хенрик Бонман увисна. Кевин Медина на далечния край на вратарското поле стреля с глава, само че ударът му не изчака включване на своите съотборници. Комбинира с Клад Вудо. Шанс за Лудогорец и стрел на дуа. Спасяване от страна на Фабиан Бунтич. Отново към Рик Джонатан. Центриране този път ниско по тревата. Чочев стига първо до топката или по-скоро бе на път да го стори. Сон с центриране. Кайо Видал! 2-1 за Лудогорец! В 87-та минута играчите на Георги Дерменджиев поглеждат към победата и посягат с една ръка към плейофната фаза в Шампионската лига. Схващане, което получи Кайо Видал, той обаче ще получи и помощ от Оливие Вертон и неговите съотборници. А най-важното към момента за Лудогорец е, че отборът на Георги Дерменджиев премина през двама играчи в бяло, но не стигна до швейцареца. Нарушение на Кайо Видал, което ще означава и край на двобоя за един от авторите на попаденията в днешната среща. Струва ми се, че именно Кайо Видал. Матеус да силва с ново влизане в наказателното поле. Шанс за състава на Карабах и след първоначалната грешка от страна на Хенрик Бонман при добавката вратарят изкупи греховете си. Атаката продължава. Ново центриране. Изстрел с глава. Хенрик Бонман отново спасява. А Лудогорец оцелява в тази ситуация. Изключително критични мигове за вратата на този човек. Те обаче не завършват с втори гол в нея.